Как да си хванем гадже? Как? Имам си гадже. Защо всеки път пея някаква чалга? Всички около вас си имат гадже, ама на вас все не ви се получава. Чудите се дали нещо ви има или просто сте твърде претенциозни и чакате принца или принцесата. Ако нямате половинка до себе си, първо си задайте въпроса дали има някой, който наистина, ама истински си харесвате. Ако няма такъв човек, не бързайте. Да си имаш гадже не е най-важното нещо на света. А ако срещнем такъв човек, какво правим? Значи веднага ви казвам какво да направите. Значи с ето тези къси панталонки или с ето това бюстиенце, страшни гадженца съм си забивала. Значи хващате го, напивате го, забивате го и ето, бам, гадженца. Много е просто. Слушайте ме. Всички хора са толкова различни, че няма една формула за хващане на гадже. Но най-разумното и адекватно е просто да дадете знак, без да сте досадни или нахални. Заговори го в междучасието, интересувай се как е, какви са интересите му, но не прекалявай. Момчета, трябва да сте мили към момичетата. По принцип всички знаем, че като сме по-малки, не можем да покажем чувствата и емоциите си. О, повярвайте ми, ако ритнеш едно момиче или го удариш с футболна топка в главата, едва ли тя ще иска да се целувате. Да се държиш грубо с едно момиче е най-тъпото нещо в света. Да се държиш грубо с момиче е най-тъпото нещо на света. Ама ме знаеш колко пъти са ме блъскали така в главата, като играем народна топка и примерно някой момче в 4-5 клас и едно момченце е така, всеки път имаме физическо. И той всеки път ме блъска в главата с тъпата топка. И аз си плача и накрая разбирам, че той всъщност е влюбен в мен. Ама така ли се прави, бе, братко? Вместо да дойде, сега щяхме да сме си... Щеше да си гадже с моя секс лавче, ама с топката по главата. Трето и най-важно, според мен, бъдете естествени. Не се правете на някой, който не сте. Вие сте си готини и не е нужно да се променяте заради някой човек, освен ако не е промяна, която ще се отрази добре на вас. Скука. Сега ако кажа, че и не трябва да ни купуват скъпи неща, просто си тръгвам. Едно много важно нещо. Момчета, ако си мислите, че момичетата се впечатляват от скъпи материални неща, значи сте направили много неподходящ избор на момиче. Има прекрасни готини мацки, за които не е важно къде ще ги заведеш и в каква кола ще ги качиш. Престани да говориш такива неща! От друга страна, момичета, не бъдете кифли. Вече много пъти съм повтаряла, че колкото по-естествено е едно момиче, толкова по-привлекателна е тя за мъжкия пол. Действайте, хора! Бъдете смели и вярвайте в себе си. Самочувствието в нормални граници, естествено, е много важно, особено когато искаш да направиш впечатление на някой. Не забравяйте, че когато усетите пеперудите в корема и има химията, нещата просто се случват. Ако има някакви готини гаджета, може да последват секс лавче в Facebook, Instagram и всички социални мрежи.